случи, моля. Уважаеми гости, днес в присъствието на министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов и министър-председателя на Кралство Камбоджа, негово превъзходителство Хун Сен, ще бъдат подписани следните споразумения. Споразумение за икономическо, научно и техническо сътрудничество между правителството на Република България и правителството на Кралство Камбоджа. От българска страна подписва негово превъзходителство господин Емил Караниколов, министър на икономиката на Република България, а от камбоджанска страна подписва негово превъзходителство пан Сорасак, министър на търговията. Esteemed guests, today in the presence of the Prime Minister of the Republic of Bulgaria, Mr. Boyko Borisov, and the Prime Minister of the Kingdom of Cambodia, Samdech Hun Sen, the following agreements will be signed. An agreement on economic, scientific and technical cooperation between the Government of the Republic of Bulgaria and the Royal Government of Cambodia. For Bulgaria, signs His Excellency Mr. Emil Karanikov, Minister of Economy of the Republic of Bulgaria, and for Cambodia, signs His Excellency Pan Sorasak, Minister of Commerce. Програма за сътрудничество в областта на културата между Министерството на културата на Република България и Министерството на културата и изобразителното изкуство на Кралство Камбоджа за периода 2019-2021 година. От българска страна подписват негово превъзходителство господин Боил Банов, министър на културата на Република България, и негово превъзходителство господин Олч Борит, министър към делегацията на министър-председателя, постоянен държавен секретар, Министерство на външните работи и международното сътрудничество на Кралство Камбоджа. Program for cultural cooperation between the Ministry of Culture of the Republic of Bulgaria and the Ministry of Culture and Fine Arts of the Kingdom of Cambodia for the period 2019-2021. For Bulgaria, signs His Excellency Mr. Boyil Banov, Minister of Culture of the Republic of Bulgaria, and for Cambodia, signs His Excellency Mr. Olch Borit, Minister with the delegation of the Prime Minister, Permanent Secretary of State with the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Kingdom of Cambodia.
Меморандум за разбирателство за сътрудничество между Дипломатическия институт към министъра на външните работи на Република България и Националния институт за дипломация и международни отношения към Министерството на външните работи и международното сътрудничество на Кралство Камбоджа. От българска страна подписва негово превъзходителство господин Георг Георгиев, заместник министър на външните работи на Република България, и от камбоджанска страна подписва господин Олдж Борит, министър към делегацията на министър-председателя, постоянен държавен секретар към Министерство на външните работи и международното сътрудничество на Кралство Камбоджа. Memorandum of understanding on cooperation between the diplomatic institutes to the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Bulgaria and the National Institute of Diplomacy and International Relations of the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Kingdom of Cambodia. For Bulgaria, signs His Excellency Mr. Georg Georgiev, Deputy Minister of Foreign Affairs of the Republic of Bulgaria. For Cambodia, signs His Excellency Mr. Olch Burit, Minister with the Delegation of the Prime Minister, Permanent Secretary of State with the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Още веднъж да приветствам колегата Самдех Хун Сен. След срещата ни в Нью-Йорк се договорихме да посети България. Вече е тук, но първо давам думата на него. След подписаните споразумения, заповядай, колега. Ерам, Йорам, Трейбиса. Ваше превъзходителство, господин министър-председател на Република България, господин Борисов, Ваше превъзходителство, дами и господа. На първо място искам да изразя своята благодарност към правителството на България, най-вече в лицето на вас, господин премьер, и вашите колеги за това топло посрещане за нашата делегация от Камбоджа. Аз за пети път съм в България. След четвъртият път, който беше през 80-те години, началото на 80-те години, тогава насам двете държави, България и Камбоджа, претърпяха редица промени и трансформации по отношение на вътрешната политика също, но като стари приятели ние винаги правим опити да се срещаме. Връзката между България и Камбоджа е почти на 60 години. Камбоджа никога няма да забрави какво България е сторила за нея, и изразява огромната си благодарност за помощта и в времена, които нашата държава преживя най-трудните си времена вследствие геноцида на червените хмери. Ваше превъзходителство, с вас се срещнахме миналата година в Нью-Йорк, в седалището на Обединените нации, и днес се срещаме за пореден път и можем да разговаряме като приятели и съвсем искрено за двустранните отношения, които съществуват между България и Камбоджа. Смятам, че моето посещение тук
ще даде дори по-добри резултати, ще постигнем дори повече. Това е една пътна карта, която ако следваме ще подобрим и разширим двустранните отношения. Искам да се възползвам от тази възможност да говоря от името на камбоджанския народ, които сме ви задължени. Искаме да благодарим за цялата подкрепа, която България дава на Камбоджа в миналото и също така да се присъединим към мъката на тези три семейства в България, които загубиха свои братия, бащи в битките в Камбоджа в началото на 90-те години. По време на разговорите, които проведохме с господин Борисов, ние обсъждахме възможността за усилване на двустранните отношения. Говорихме за възможности за подобряване на икономическите отношения, търговия, инвестиции, но също така и други сектори, включително образователния. През периода 1980-89, почти 200 камбоджански студенти са учили в България. И искаме да отправим молба към премиера да способства и насърчи разширяването, подновяването на тази програма за студентски обмен между България и Камбоджа. Той на тази наша молба отговори много позитивно. Искаме да му благодарим за този положителен отговор, за възможността да обучаваме човешки ресурс в България. Проведахме дискусии и за създаването на механизъм за насърчаване на отношенията между двете държави. Както видяхте, ние подписахме споразумения и в бъдеще министрите ще работят заедно и в тясно сътрудничество, за да може да осъществим това, за което се договорихме, за да постигнем добри резултати, за да опитаме и да намерим дори нови области за сътрудничество, така че нашите отношения да станат дори по-всеобхватни. Обсъдихме също така редица аспекти, касаещи отношенията между АСЕАН и Европейския съюз и ние в Камбоджа ще бъдем домакин на срещата Азия-Европа през есента на 2020 година. И искам да поканя вас, господин премьер, да вземете участие в тази среща и също така да предвидите удобно за вас време, в което осъществите официална визита в Камбоджа. Още веднъж искам да изразя огромната и топла благодарност за това посрещане, възможността да проведем тези дискусии и за това, че ни посрещате като стар партньор, като стар приятел. Като по този начин давате дори допълнително сила на нашите добри двустранни отношения. Благодарим ви, господин премьер. И аз благодаря, но както казах и горе, първо трябва да развиеме и да възстановим прагматичните отношения, които сме имали в миналото. Това, което Камбоджа направи първо, възстановява посолството си в София. Ние нашето сме го закрили в Номпен. Сега Виетнам, през Виетнам покриваме и Камбоджа. Аз се надявам, че ако това, което се договаряхме днес, го развием максимално бързо, ще можем и ние да възстановим нашето посолство там. Но трябва да имаме резултати. Много важно нещо, по което се договорихме, това е да се разработи бързо споразумение за защита на инвестициите. За да може
и нашите инвеститори, които ще отидат в Камбоджа, и търговията, която ще правиме, да бъде защитена и двете правителства да бъдат гарант. Ние имаме политическа смесена комисия. Втората, по която се договорихме, веднага да се направи работна, междуправителствена, икономическа комисия. Те утре ще посетят технопарка, ще видят нашите индустриални зони. Така че тези две неща да ги задействаме веднага. Над 100 човека са завършили в България. Даже част от делегациите има, които говорят български. Много от тях са на... Голямата част от тях са на висши държавни постове. Затова се договорихме по 10 студента. Ще поеме стипендиите, защото това е една традиция, много важна. Тези, които бяха с мен в Южна Корея, видяха в университетите колко приятно им беше корейците и българите, които съответно изучават корейски и български. Това сме го имали. Бог да ги прости, българи са гинали във войната в Камбоджа. И затова се надявам бързо да си установиме отношенията. Те трябва да минат през нови прагматични отношения. Икономически, търговски, туристически, с защита на бизнеса, с развитие в особено високотехнологичните зони. Ние и сега във военната промишленост ремонтираме техни танкове, даваме оръжие на добри цени. Мисля, че и в тази сфера можем да продължим да работим добре. В сферата на туризма, на културата, е съм много интересна страна. Иначе колегата е с много дълъг опит. Идвал е преди това, още по времето на Тодор Живков са се срещали. Бил е външен министър. Два пъти е бил на почивка в Ексиновград, във Варна. Познава до 81-а година държавата много добре и сега може да направи разлика от това, което и в София сме постигнали, и в другите градове. Ние можем също да им бъдем много от помощ, имат нужда от това. На срещата Европейски съюз АСЕАН в Брюксел, даже седяхме заедно, и срещата 2020 година е изключително важна за Камбоджа и изключително важна за признаването и продължаването на добрата работа между Камбоджа и Европейския съюз, която в момента не е в най-добрата си форма. Ако имате въпроси, благодаря. Лек ден.